Здравейте, приятели! Сега сме с нашия пациент Ахмед, който оперирахме вчера поради ломбална дискова херния в поясния отдел. Дойде при нас с много тежка парализа на левия крак и с много силен болков синдром. Моята история почна преди 2 години. Операция имах в Германия, обаче не се е получила операцията. Имах много силни болки. Болеше ма пак кръста, левия крак и всякакви обезболяващи пробвах. 2-3 дена постоянно с колан бях. Ходих много трудно. Почти всяка седмица или на месец 1-2 пъти с инжекции бях. Тотално бях с колан. Целият ми ляв крак беше парализиран, с страшни болки бях. Инжекции пробвах много, всякакви. Терапия съм ходил, обезболяващи, обаче няма никакъв ефект. Дойдох при вас, докато видяхте диска, точната диагноза ми казахте и дадахте ми всички гаранции и проценти. След операцията, след 1 час, дойде доктор Васви и каза: моето момче, може да ставаш. Станах, видя ма, вървяхме. С патерци дойдох вчера. Днеска съм ето на крака. Не дейте чака най-крайния момент. Дейте се страхуват операции. Ако сте в точни ръце, няма какво да се случи. Няколко часа след операцията, човек си на крака, няма болки, няма парализа на краката и се връща към обикновения си начин на живот, без повече капчета, без повече инжекции. Операцията спасява. Ето ги нашите постоперативни резултати. Заповядайте при доктор Васви и екипа му. Благодаря ви много.